Гледате сутрешния блок на Bloomberg TV България. Първото издание на Академия иновации в агробизнеса ще се проведе от 13 до 17 март. Инициативата е на Стопанския факултет към Софийския университет Свети Климент Охридски, Enterprise Europe Network България, Фондация приложени изследвания и комуникации и още няколко важни организации и асоциации. Сега ще научим подробности от професор Теодора Георгиева, директор на магистърската програма иновации и дигитална трансформация на агробизнеса в Стопанския факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски. Добро утро и добре дошли. Добро утро, здравейте. Благодаря ви, че сте при нас. Какви обучения и семинари предвиждате по време на академията? Академията е пилотно издание. Всъщност ние решихме да надградим нашата магистърска програма в посока повече да разкажем не само на студентите, но и на цялата общност, която се интересува от проблеми и тенденции в развитието на агробизнеса, за това какви иновации могат да се предложат, да се приложат в тази сфера и кои са играчите, кои са главните участници. Всъщност, основната ни цел беше да направим една по-широка платформа, да обединим всичките си партньори, които се оказа, слава Богу, че никак не са малко. И в рамките на тази неформална платформа да създадем среда да си говорят, да разработват нови проекти, да работят заедно. Проблеми, тенденции и решения, иновативни точно решения. Точно така. Кои са големите проблеми, големите предизвикателства в агросектора в момента? Много са и те имат източник не само спецификата на сектора като такъв, но имат и много външни източници. Знаем за военните действия, които съвсем наблизо до нас се провеждат и които нарушиха доставки вериги на стойността. Но също така демографски проблеми, които създават проблеми. Демографски проблеми, които, да кажем, в България са свързани с липсата на човешки ресурси и таланти. Но пък в световен мащаб говорим за едно много бързо увеличаване на броя на населението, което трябва да бъде изхранвано. От друга страна, голяма част за различните индустриализирани държави между 30-50% от създадената храна никога не се консумира. И като добавка към това трябва да кажем, че агросекторът в глобален мащаб, ако беше една държава, всъщност той щеше да застане на трето място след Съединените американски щати и Китай, като източник на парникови газове, което е огромен принос в кавички за така не радостното състояние на нещата в тази област. Възстановиха ли се вече веригите на доставки? Това след трудно ще по стане. Една година след нея. Да, това трудно ще стане, защото все пак е нужно време, когато говорим за вериги на доставки, трябва да кажем, че зад тях стоят хора, фирми и организации. Една така добре работеща система за доставки изисква доверие между партньорите. Това нещо трудно ще се възстанови, но вероятно не е необходимо, защото знаем, че след всяка криза съществува едно пренареждане на силите, едно преориентиране между пазарите и всъщност трябва да кажем, че българските производители, в това число и в областта на агробизнеса, търсят нови пазари, търсят нови партньори и действително са гъвкави и могат да се пренастроят спрямо тази ситуация. Любопитно ми е вашето мнение за това, което се случва в Африка. Зависимостта на африканските държави от руското зърно, използването на пшеницата като геополитическо оръжие. Следите ли тези процеси и какво ви прави впечатление? Те не са толкова директно свързани с нас специално, но със сигурност имат значение, защото това са огромни пазари и без съмнение фирми и държави, които отрано са се насочили към тях, ще заемат водещи позиции и пазарни, като технологични лидери. Сега, това, което трябва да се каже, че проблемът не е само за африканския континент, той е глобален и европейската политика също е свързана с тези проблеми и приоритетите на Европейския съюз в това отношение също работят за тяхното решаване. Тук става дума за предоставянето на хранителни, осигуряването на хранителни продукти, разбира се, защото продоволственият проблем винаги е важен и съществува и той е свързан и с отбраната на всяка една държава, но също така предлагането на хранителни продукти, които да бъдат качествени и да не водят до толкова вреден отпечатък върху околната среда.
българските фирми могат ли да заемат част от свободните ниши, освободени най-вече от по-слабите добиви и въобще реколти в Украйна, предвид случващото се там? Огромна част земя не се засява, съответно нищо не се отглежда на нея. Това по-скоро, бих казала, е въпрос, който трябва да намери решение на национално равнище и като бърза реакция и като политики, тъй като виждаме, че сега съществува проблем с вноса в България на такива продукти, които са с много по-ниска цена и всъщност са конкурент за българските продукти, които се произвеждат на по-висока себестойност и които трябва да отговорят на много по-високите изисквания на Европейския съюз за качество. И затова мисля, че тук усилията на българските производители трябва задължително да се обединят с бързите действия и гъвката реакция на правителството като такова. Има и други мнения, че ако нямаше този внос, както вътрешно общостен от другите държави, членки на Европейския съюз, така от страни като Украйна, цените на хранителните продукти щяха да са още по-високи в България. Аз мисля, че въпросът за цените има малко по-различна логика, защото повече фактори са насочени тук и включително политически, бих казала, и такива, които са свързани с политика и работа на търговските вериги също. Тоест, играчите са много повече и факторите много по-дълбоки, да кажем. Да ви върна към Академията. Иновации в агробизнеса. На 15 март ще бъде целодневния семинар за стартиращи компании. Точно в сферата така. На агрохранителните технологии, точно био и кръговата икономика. Разкажете повече. Всъщност, това е основна инициатива на нашия партньор CleanTech. CleanTech е бизнес-мрежа, която обединява бизнеси, големи и малки неправителствени организации, които работят в областта на климата, на устойчивото развитие. Този семинар е разделен на две основни части. Преди обяда ще се радваме да се срещнем с млади хора, с млади предприемачи, които имат собствени идеи за развитие в областта на агробизнеса. И всъщност нашата основна цел тук е да им разкажем за това какви стъпки трябва да предприемат, така че те да могат максимално да използват техния потенциал, да развият техните идеи. А след обяда предвиждаме една кръгла маса, в която вече да се включат включително представители на институциите, тези, които разработват и всъщност прилагат в момента политиките и за интелигентна специализация, и за подкрепа на технологичен трансфер и взаимодействие в секторите. Така че да се кажат на глас проблемите и да помислим все още в началото на този програмен период, кое е необходимо да се направи, за да може така подкрепата да бъде по-целенасочена и действително да бъде от полза на предприемачите и на иноваторите в сектора. Не е ли парадоксално, че в България имаме сравнително добре развито земеделие? В челото сме така на света по производство на редица култури, като пшеница, слънчоглед, дори преработени череши. Мисля, че сме в топ-3 по износ. Имаме вече и сравнително добре развита технологична екосистема, но българските стартъпи в областта на селското стопанство са малко. Защо така? Може би е така, защото действително, както казахте, много добре и силно развит и IT бизнес, бих казала, но който преди всичко е ориентиран към пазари извън страната. Другото нещо, което е важно да се каже, че селското стопанство е нискотехнологичен отрасъл. И доскоро съвсем така трудно и немислимо беше то да се спомене в едно изречение, така да се каже, с интернет на нещата, с големи данни, с изкуствен интелект, които от друга страна обаче имат много силно приложение сега в тази област. И действително, ако го има този парадокс, ние наблюдаваме, може би защото сме вътре в системата и поддържаме много такива контакти, но действително наблюдаваме засилващ се интерес в тази област. Всъщност, един от нашите партньори, Професионалната асоциация по роботика и автоматизация, ще представят разработки на тяхното второ издание на инкубатора за роботика, част от които са и в областта на агросектора. Наред с това трябва да отбележа, че един от участниците в изложението в четвъртък и петък е
с награда и с предложена разработка от миналогодишното издание, което означава, че тези хора получават по този начин един добър старт и успяват да се развият на следващо ниво. Тук искам да добавя само и конкурса за иновативно предприятие на Фондация приложни изследвания и комуникации. Имаме категории, в които предприятия се номинират в областта на и на стартъпите, но също качество на живот, които са точно в тази област. Споменахте преди малко изкуствен интелект, интернет на нещата и други нови технологии. Какво е приложението на изкуствения интелект в селското стопанство? Много широко приложение. Всъщност трябва да споменем всички тези технологии. Аз надали ще мога да го направя, защото не съм специалист в тази област, но на така нареченото прецизно земеделие. При него можем да имаме заснемане на площите от сателит, което генерира огромен обем данни, т.е. говорим за големи пакети данни, които се обработват от отдалечени устройства, т.е. площите, които можете да си представите, че не е възможно всеки собственик да е наясно с това, което по всяко време се случва в тези площи. Това наблюдение, тези устройства за измерване на съдържание на почвата, за измерване на здравето на растенията, измерване на и така предоставена информация за показатели на температура, влажност и така нататък, всъщност се генерират, обработват, генерират на едно място и през телефона или мобилното устройство или компютъра на фермера, на предприемача, могат тези данни да му помогнат за по-бързо вземане на решения къде и какво да се направи. И още едно много важно приложение, без, разбира се, да се опитвам, дори да съм изчерпателна, това помага на фермерите да намалят значително използването на пестициди на торове, т.е. да намали себестойността на продукта на тези хора, но също така да направи тези продукти по-високо качествени, т.е. по-подходящи за по-добро качество на живот, тъй като съдържат по-малко вредни химически съставки. И наред с това да не забравяме, че прекалената употреба на пестициди замърсява почвите. Оттам отива в подпочвените води. Всъщност причинява много повече щети на околната среда и на нас като крайни потребители. Новите технологии ще помогнат ли на българските фермери да се справят с недостига на работна ръка? Могат да помогнат. Една от разработките, които ние предлагаме, т.е. ще видят хората, когато дойдат на това изложение, е един робот, който е изключително полезен в така нареченото биоорганично земеделие. Т.е. земеделие, което не използва пестициди, но наред с това трябва да се справя по някакъв начин с плевели. Т.е. става въпрос за един робот, който заменя човешкия труд, дейност, която е много трудна, много времеемка, за да могат стопаните да се правят с плевелите, без действително да използват такива външни химически продукти. Ще бъде ли засегната темата за финансиране на българските стартъпи в областта на агрохранителните технологии, кръговата икономика? Със сигурност, както това ще стане в сряда по време на тези два панела, но имаме и презентационни панели по време на изложението в четвъртък-петък, двата след обеда, когато имаме представяне на проекти успешни до момента, но и представяне от организации, които са наши партньори с научни разработки, но и с такива, които насочват вниманието към политики и към подходящите финансови ресурси, на базата на които да могат тези разработки в крайна сметка да станат факт, да бъдат приложени. А на 13 и 14 март ще се проведе и обучение за аудитори на системи по темите безопасност на храните, съгласно изискванията на някои от стандартите ISO. Темата за безопасността на храните е много щекотлива. Изнесените, например, факти и обстоятелства за контрола при вноса на капитан Андреево
показват това. Какво ви мотивира да включите тази тема в академията? Всъщност това е част от учебния план на магистърската програма, където предлагаме много повече информация за всички възможни международни стандарти, които се използват в цялата агрохранителна верига. Тук не говорим само за селско стопанство, говорим за всички навързани след това организации, включително търговци и така нататък. И тук става въпрос по-скоро в рамките на една компания или в рамките на обвързана верига за доставки да се проследи какъв е произхода на тези хранителни продукти, да се гарантира тяхното качество, както и да се гарантират взаимодействия между партньорите, защото всяка организация, ако знае, че нейните партньори прилагат подобни стандарти, тя вече знае какво да очаква и като ресурс от една страна или като краен продукт от друга страна. Има ли България развита лабораторна инфраструктура за качествено изследване на храните? Питам ви, защото производители на биохрани са ни гостували и са признавали тук студиото ни, че, например, тестват суровините си в Германия и в други европейски това държави. Това е така. Не казвам, че нямаме лаборатории при нас, които да могат да се справят с изискванията на тези производители. Това, което знам към момента е, че част от резултатите може би не отговарят достатъчно добре на изискванията и не могат производителите да им се доверят. И другото нещо е, че не всички лабораторни изследвания се предлагат в страната. Така че в тази посока правителството също има възможност, нека така да го кажем, да подкрепи тези производители. Някой от всъщност бизнесът и то по-скоро големият бизнес се справя добре в тази посока. Един пример, компанията НИК, която също е наш партньор и която всъщност има собствени такива лаборатории за измерване. И то с цел да затвори тази необходимост, тази липса на подобни услуги. Така че нещата ще се развиват в тази посока. И на финала, какъв е интересът към магистърската програма «Иновации и дигитална трансформация на агробизнеса»? Имаше интерес. Всъщност това е първата година на магистърската програма, първа година и на академията. Няма още цяла учебна година, която се е извъртяла. Ще видим какво сме успели да направим като интерес, който ще постигнем през следващия период, лятото, есента, когато е момента на записване на следващите студенти. Но трябва да кажа, че в момента имаме студенти, които са от много различни ъгъли, свързани с агробизнеса. Представители на държавните институции, производители, представители на Селскостопанска академия, също така представители на разпространители на селскостопанска техника. Тоест хора, които от много различни страни, от различни аспекти, но все пак има интерес в тази област и това ги обединява. И всъщност това, което на мен ми прави впечатление, това, което те ми споделят като плюсове на тази магистърска програма, достъпа до добри примери, контакта с компании и други организации и партньори, но също и възможността те да си говорят помежду си. И мисля, че това е в полза на всички ни. Благодаря ви за участието и успех на първото издание на Академията иновации в агробизнеса, което обсъдихме заедно с професор Теодора Георгиева, директор на магистърска програма иновации и дигитална трансформация на агробизнеса в Стопанския факултет на Софийския университет „Св. Климент Охридски“.